зачестяват измамите с българи, които отиват да работят в Швеция през летния сезон. Това алармират от инспекцията по труда. Търсещите работа са принуждавани да работят при крайно тежки условия на живот с много ниско или без заплащане. За какво да се внимава при тръгване към тази страна, Биляна Борисова ще ни каже още по темата. Биляна, здравей! Здравей, Лора. За измамните оферти за работа алармират директно от посолствата ни в Швеция и Канада към Димитър Петров, директор на инспекцията по труда в Монтана. Господин Петров, за какво трябва да внимават българите, които тръгват да работят в чужбина сезонна работа и най-вече за Швеция и за Канада, откъдето има сигнали от посолствата? Независимо дали става въпрос за Швеция, Канада или която и да е друга страна, българите, които искат да работят в чужбина, би следвало да спазват някои правила и да внимават за някои обстоятелства, за да бъдат максимално защитени и да бъде минимален риск от попадане в измами. Това, което бих искал да кажа и да стигне до по-широк кръг хора, е, че трябва да тръгнат по законосъобразния начин с официален документ, в който е написано къде отиват, за какво отиват, какво се случва там. Като най-често са три вариантите, по които законово могат да заминат за чужбина хората. Първият е чрез фирма посредник, която осигурява посредничество между работодателя и работника. Тази фирма трябва да издаде посреднически договор или директно трудов договор с отсрещната страна, в който да е записано обстоятелствата, при които ще работи лицето. Работно време, заплата, почивки, отпуски. Ако го няма това обаче? Ако го няма това, значи посредническата фирма не си е свършила работата. Но това е единия начин. Другия начин е фирма, осигуряваща временна работа. Това са фирми, с които работникът трябва да сключи договор в България. След това с едно допълнително споразумение се уреждат обстоятелствата, при които ще работи в чужбина. И тази фирма изпраща работника в чужбина, пак с официален документ, допълнително споразумение към трудовия му договор. Третия вариант е работника да бъде командирован. Т.е. той е назначен на трудов договор в България в някаква фирма и следва да бъде командирован от тази фирма на обект или място в чужбина. И в трите случая има документи официални, в които е особено важно да има данни за работодателя, име на фирмата, място, където ще работи, адрес, представител и така нататък, с цел, ако след това има някакви проблеми, работника да може да подаде сигнал с достатъчно точни данни към съответните контролни органи. Тоест, търсене на работа в социалните мрежи, чрез приятел там, познат или така нататък, не е много добра оферта. Аз казах законните и правилните начини, по които може да се замине. Това, което вие поставяте като тема, търсенето на работа в социалните мрежи, изобщо не го препоръчвам. Както и реклами от приятели, в кавички казано, на някакъв работодател, който плаща много добре да се замине и така нататък, защото много често нещата, които се заварват, когато се отиде на съответно място, са съвсем различни от това, което се пише в социалните мрежи. И бих искал да кажа, че когато работник, лице замине на своя отговорност, собствена сметка, някъде и започне работа, Главна инспекция по труда и органите на инспекцията по труда в България имат много ограничени възможности да помогнат. Единственото при сигнал, което биха могли да направят, е да сигнализират контролните органи в отсрещната страна, да извършат проверка там и евентуално да помогнат. И пак казвам, ако се знае къде и какво прави лицето в България нищо не бихме могли да направим. Кои отрасли обаче така са най-големите измами? Имате ли такава? Ние в дирекция инспекция по труда Монтана нямаме конкретни сигнали. Оттам нямаме и информация за какво става въпрос. Така по обща информация, тъй като в агенцията си обменяме информация, най-често става въпрос за измами в строителство, селско стопанство, услуги. Но това е логично с оглед на това, че това са отраслите, в които най-често се търси работа в чужбина. Споменахме Швеция, но и Канада. Там за какво става въпрос? Аз започнах с това дали Швеция, Канада или някоя друга страна. Нещата са едни и същи. Това, което и аз се запознах с информацията от Канада. Там става въпрос, че още на ниво уговаряне на някаква работа се извършва някаква измама, при което се издават фалшиви документи,
искат се и се търсят такси. Исках да, и това да кажа, да не пропусна, че официалните пътища за заминаване, при тях не се изискват никакви такси от работника. Значи, всичко е за сметка на посредническата фирма и на фирмата, която го изпраща. Ако започна да се искат такси една след друга по различни поводи, това е индикация за някаква измама. И в случая е имало и такива случаи за Канада. Искат се такси, плащат се такси, нови такси, докато в един момент дори не се изаминава, ми изчезва лицето, с което се държи контакт, и нашият работник се чувства измамен. Благодаря ви. Все пак, ако попаднете в такава измамна схема и сте в чужбина, може да потърсите и инспекцията по труда в България. Телефоните са на тяхната страница или на места в инспекциите по труда в страната също могат да ви окажат съдействие. Благодаря ти, Биляна, за тази информация. Надявам се наистина да е била полезна на вас, уважаеми зрители. Казвам ви довиждане. Ще се видим отново на 19 август. Отново излизам в отпуска. Утре с вас ще бъде Йордан Бързаков. Хубав и спокоен ден е денят ви. Информирайте се отново, Нюз. Затова останете с програмата на канала.